Първо очакваме Министерството на културата като възложител да осигури гаранционното изпълнение, така че да сме сигурни, че всичко е приключило и е в добро качество. Има решение на Министерски съвет за това да се предаде Ларгото на Столичната община, но аз винаги съм твърдяла, че ще го приемам тогава, когато сме сигурни, че обектът е приключен в добро качество, защото все пак след това да търсим фирми, с които ние не сме сключвали договор, е изключително трудно и поемането на ангажимент изисква да сме сигурни, че можем да го изпълняваме. Важно е да започнем да го стопанисваме, защото имаме пълна готовност да разширим музея за история на София с подземния музей. Имам предвид затворената част на подземния музей, която е изключително интересна, но в момента не е отворена, защото не е направена експозицията. Ние имаме проект и готовност за това. Надявам се, имам уверението от министър Банов, че ще направят всичко възможно, част по-скоро да се отстранят тези проблеми, които има, и тогава вече ние ще сме готови да го приемем. А закупени ли са новите електрически автобуси и трамвайни матриси, които споменахте преди време, и кога ще се пуснат в движение? Приключи процедурата. Има избран изпълнител за доставка на първите 20 електробуса за София и очаквам на есен да ги получим и да започна да се движат по улиците на града още тази година. Градина, тя планирана ли е? Може да го обясните. Това е проект, който е широко комуникиран. Надявам се, вие имате също материали, отразявали сте всички. Много внимателно, даже го забавихме с една година, за да сме сигурни, че всичко се случва достатъчно прозрачно, с пълна информация, под контрола не само на експертите, но и под контрола на Комисията по околна среда в Столичния общински съвет. Така че информацията, която имам, е, че се изпълнява всичко абсолютно по начина, по който е предвидено, планирано и се докладва на Комисията по околна среда. А иначе внушения и манипулации много, особено когато се отнася до подобни обекти. Знаете колко за съжаление имахме дори и нещастни случаи, свързани с невъзможността да отстраним опасните дървета в Борисовата градина. Затова настоях, за да са спокойни хората, че няма да се случва нищо нередно, настоях да започнем от именно опасните дървета в участъците, които са непосредствено по край пътеките в Борисовата градина и алеите, и това е и първият етап, който се работи. Постепенно трябва да се работи. От една страна да се осигури безопасност за хората, защото това все пак е градски парк, и от друга страна, разбира се, да се погрижим за самата растителност. Абсолютни спекулации са твърденията, че ще се строи там. Напротив, моето категорично мнение, позиция, която защитаваме и чрез първия план, подробен устройствен план за Борисовата градина, е, че няма да има никакво ново строителство, нещо повече, дори някои от обектите, както знаете, като автокъщата, като някои от търговските обекти, предвиждаме да бъдат отстранени. Още един въпрос, върна с златото. Ако отново се появят проблеми, ще продължите ли да го всъщност? Извинявам се. Ако след ремонта отново има проблеми, след като вие го стопанисвате, по какъв начин ще се процедира? Ще трябва да го поддържаме. Очаквам наистина след предприемането на действията за отстраняване на това, което виждаме в момента, ще бъдем в координация с Министерството на културата, ще приемем обекта от там нататък. Разбира се, никой не е застрахован от и не може да гарантира от там нататък. А това аз не съм човек, който ще каже. Това са експертите и надзорните фирми. Това, което се вижда, трябва да се отстрани категорично. Обектът е в гаранция. За съжаление, случва се на всеки обект, може да се случи, включително и частни обекти. Непрекъснато виждаме това, но важно е да гарантираме, че с публични средства една работа няма да се върши два пъти и да се плаща два пъти. Който не ми показва метрото, няма да кана на събитие. А, така, да. Благодарим.